Гоше откъде? Кой? Гоше. От Горна Оряховица. Георги Димитров. Абе, с Гого играе един Абе, от Горна Оряховица съм. Него е там и В Търново сме ходили на един турнир. Там може би сме го виждали. А той този човек, който полива, той беше там. Си говори. А, да. не игра с Гого, който игра в тук. Да. Колко не знам толкова. 12 съм Той колко не е ли до 10? Първа година до 10.